Здравейте! Аз съм Ивайло Георгиев и в това видео ще ви покажа как в домашни условия да смените SSD диска на лаптоп ThinkPad L14 първа генерация. Като за начало бих ви посъветвал да постелите някаква кърпа или да работите върху друга мека повърхност, за да не нараните случайно корпусът на лаптопа. Всичко, което ви трябва, са една или няколко отвертки подходящ размер, пластмасови перца, с които да откопчеете щипките на лаптопа и разбира се нов SSD диск. Обърнете лаптопа, поставете го в позиция, в която ще ви бъде удобно да работите и развийте с подходяща отвертка всички болтове на капака. Преди да преминете към откопчаването на пластмасите на капака, не забравяйте да извадите слота на SD картата, като използвате игличка или друг остър предмет. Внимателно подпъхнете перото между двете пластмаси, без да натискате много, като предварително се уверите, че всички болтове са добре развити. Ако нямате такова перо под ръка, може да използвате някакъв друг инструмент, но ви съветвам да бъде някаква пластика, за да бъдете сигурни, че няма да нараните корпуса на лаптопа. След като внимателно откопчеете всички пластмаси, вече имате достъп до дъното. А ето това е нашият SSD диск. Този лаптоп дойде с сравнително малък диск, затова го сменям с по-голям, в моя случай SSD на Samsung 980 Pro. Развиваме болчето на диска и внимателно го изваждаме, за да не нараним термолепенката. Поставяме новия диск и изглобяваме всичко в обратен ред. Уверете се, че всички пластмаси са добре закопчани и не пренатягайте много болтовете. Накрая не забравяйте да поставите обратно слота за SD карта. Видяхте колко лесно се сменя SSD дискът на ThinkPad L14. Сигурен съм, че и вие ще се справите. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, харесайте го. Благодаря ви за вниманието.